Здравейте! Ние сме Ерика и Евелина. В момента сме в Румъния, в фабрика TPS на официалния производител на огради Miradex. Фирма Miradex е официален сертифициран дилър на висококачествени метални огради. Нашите огради са нещо повече от преграда между вас и вашите съседи. Ние помагаме да създадем оазис на хармония, стабилност и спокойствие във вашия дом, където може да се чувствате напълно сигурни и да се насладите на уединение. Искате ли да знаете какво точно прави оградата Miradex толкова уникална? Тогава ни последвайте! За нас е важно всеки детайл да е с най-високо качество. Ето защо всички наши продукти се произвеждат от първокласна южнокорейска стомана в завода Dongbu Steel. Това е световен лидер в областта на металургията. Все още не е измислено нещо по-добро и по-технологично. Въпреки че стоманата е здрав материал, тя също се нуждае от защита, за да гарантираме, че нашите огради ще ви служат дълго време, без да загубят външния си вид. Металът е покрит със слой цинк, както и със специален грунт и полимерно покритие. Оградите Miradex имат най-висока устойчивост на корозия, загуба на цвят и резки температурни промени. Те служат еднакво дълго както при минус 50, така и при плюс 120 градуса. Ерика, знаеш ли кое е най-важното в това производство, освен качеството на метала? Разбира се! От създаването на TPS през 2008 година до днес, удобството и удовлетворението на всеки клиент е друго основно правило. В продължение на цели 15 години те редовно въвеждат иновации в производството на метални огради, анализират опита на клиентите и въвеждат новостите. Ето защо те не просто произвеждат огради тук, те създават стандарти за цялата индустрия. В завода на нашия производител използват най-модерни технологии за пълна автоматизация на производството. Но най-важното са хората, които работят за тях. Те са истински професионалисти в света на своята сфера. Това означава, че ще получите продукт с най-високо качество, с геометрична прецизност. За да сте сигурни, че вашата поръчка няма да бъде повредена по време на транспортиране, тя е внимателно подготвена за това. Към вашата поръчка ние включваме подробни инструкции и всички необходими компоненти. Така монтажът на оградата ще бъде лесен, разбираем и няма да изисква допълнителни разходи. Всичко в комплекта е обмислено до най-малкия детайл. Дори едно момиче би го разбрало. Повярвайте ми. Независимо от сложността на поръчката, ние ще ви я доставим до всяка точка на България в рамките на 10 дни. И най-хубавото е... абсолютно безплатно! За нас е важно клиентът да остане 100% доволен от покупката. Ето защо плащането се осъществява само след като клиента е прегледал продукта на място при доставка. Оградите на Miradex не изискват никаква допълнителна поддръжка или разходи за обслужване. За разлика от дървените огради, те не трябва да бъдат пребладисвани, лакирани, третирани с препарати срещу насекоми или защита от дъжд и слънце. Дори след години цветът ще остане толкова ярък и наситен, колкото в деня на покупката. Ние сме уверени в това, което правим, затова даваме 15 години гаранция на нашите покрития. След като приключите с монтажата на вашата ограда, всичко, което ви остава, е да правите това, което обичате, да се вдъхновявате от нови идеи, да създавате свой собствен уютен свят. Искате ли да създадете спокойно, защитено пространство в свят на забързаност и хаос, място на комфорт и хармония за вас и вашето семейство? Miradex лесно ще изпълни всички ваши технически изисквания и творчески желания. Пожелавам на всеки лично пространство. Ще се видим!